От общината са заявявали многократно пред агенцията по инвестиции, че настояват на това място да се изгради летище. Тъй като инвеститорът е кандидатствал също така и за логистичен парк с летище, но ние сме говорили с агенцията многократно да вървят в тази посока, че общината държи да запази този интерес и регионът да има летище. След изтичане на срока за получаване на сертификат за инвеститор класа, общината вече няма взаимоотношения с компанията. Чака се агенцията по инвестиции да вземе решение, което се е забавило заради епидемичната обстановка. От тук нататък, ако инвеститорът се върне с този сертификат класа, преговорите започват отново, отново ще се пише предложение до Общинския съвет, отново ще се изрази тяхната воля като колективен орган, т.е. в момента ние нямаме никакви задължения или взаимоотношения към потенциалният инвеститор. Златомира Стефанова е категорична, че интереса на общината е защитен от всички страни. Тъй като дори при евентуално връщане на инвеститора с сертификат класа към общината, прави се оценка, трябва да има сделка за продажба, съответно цената може да не удовлетвори инвеститора. И от друга гледна точка на Общинския съвет, на сесиите на Общинския съвет, бяхме предложили евентуално да се задържи част от сумата като резерв при евентуална сделка, за да може да се плати общината този процент, 4% за обжалване в случай, че инвеститора не изпълни това, което е задължен по договор между общината и между него. Ако компанията не получи сертификат, от общината ще продължава да търсят инвеститор за летището. Мога да призова всички групи общински съветници да бъдат активни и да съдействат за това, за развитието на общината и да търсят потенциални инвеститори. Разходите на община Русе за поддръжка на летището са около 70-80 хиляди лева на година.